Поздрав от най-силната майка Лидия за нейните деца Силвия, Даниела и Димитър от град Карлово. Как да ти благодариме на тебе, мамо? Как ще ни даде това сърце голямо? Дала си ни ти живот, дала си всичко и се бореше сама в този свят жесток. Много те обичаме, мамо, ти ни отгледа сама. Твоите деца Силвия, Даниела и Димитър, само и да ги научиш на същото сърце, като твоето голямо, мамо. Ако мога, звездите ще